Здравейте, аз съм Сашо от Data Science Обществото. Работя в Experian, където отговарям за математиката, заложена в аналитичните софтуери на компанията. Такъв е софтуера за моделиране на някои аспекти от поведението на хората, софтуери за оптимизация на пазарни стратегии и други. Също така съм доцент в Техническия университет, където преподавам това, което работя. Моделиране, оптимизация, автоматизация и приложението на тези теории, както в техническата, така и в нетехнически области, като финанси, пазарни системи, социология, медицина и други. Темата, по която ще говоря в HackConf, е математика, нейното приложение в нашия свят и по-конкретно къде ние можем да намерим реализация на знанията по математика. Също така ще представя някои интересни предизвикателни задачи, които можем да срещнем, поемайки по този път.